Здравейте, хора! Аз спрях да снимам Skyblock, защото ми се развали сървъра. Не копай. Не копай. Ще снимаме... Кажи ли? Здрасти! Вижте бе как... Да, това е братовчет ми. Не дей копай бе, брат. И служи това горе. Служи това... Не. Опа, извинявай! Ще работим в екип. Да. Напишва ли го пусна? Не. Чакай. Айде, почваме. Трябваше да сме написвали да не ни свършат бутчетата. Така. На първото... Намери го. Да, намери го. Ще играем на Find a Button. Айде. Чакайте, само малко. Гриш, изчакай ме да си направя една настройка. Абе, аз съм майстор. Не още. Аз намерих втор. Да, ама не още, изчакай ме. Аз още не съм такова. Не дай влезе. Заедно ще работим. Това се работи заедно. Много е лесно. Стига, Грише. Само за малко поспри, само за малко. Спирам се. Не дей без мен. Да бе, аз съм търс. Така. Изчакай ме малко, само да си оправя едни... Аз намирам и третия бутон. Добре, да стига. Така е, добре. Стига, бе! Моля ти се, не дай така да игра. Мразя този мап. Ти даже не можеш да влезнеш. Именно! Стига, бе! Ох, влезнах. Къде го? Тук ли е? Не. Ма чакай, аз го взех. Се честа. Виждам. И ще работим в екип. Звучи. Кейпър! Мамичката му. Той нарочно е сложен там. Така ли? Да, защото като гръмна и честа беше отдолу. Какво е това, бе? Чакай малко. Чакай, аз ще го запълня. Даде ми лапис. И малко диаманти. На мен айрон, злато и разни. И лапис има. И аз лаписа ти е телефон, нали? Не. На мен ми е телефон, защото да съм си сложил гаден мод. Да, чакай. Аз го намерих. Той беше. Знам. Стига, бе, що се ми става така бъгъв таблет. Само да ти кажа, че аз ги откривам поред и че не се откривам никъде. Да, ма ти, нали се разбрахме, че ще работим в екип? Аз чакам, теб няма. Чакал, ма. Просто не мога да влезна. Ма внимавай малко, бе. Леда не ми дава. Чакай. Айде. Чакай. За да не ме чакаш, искам да влезна. Аз не мога да се вмъкна тук. Ти къде си? Тук визах. Диничка, дай да си взема малко динина да не гладняваме. Айде, ще те оставя да не можеш. Макар, че е много видно място. Да. Трябва да копнем някоя динка. Взимаш ли? Да. О, сори, ама... Това е глупаво.
Чакай да читна малко. Пушпаш? Ще остана критив да излета от... Не, аз мога на... Само че от настройките. Да, и вече няма да оставам така, нали? Ще трябва да читнем. Така. Така. Чи на фиксъл? Не, аз съм на survival. Добре. Чакай, ще направим такова. Не си го направил. Сериозно направи на survival. Стига, Григоре! О! Достави меча. Разбрахме се, че... Да, ще го пусна в дупката. Айде, направи се на survival. Тука. Не, survival, да. Айде. Грише, Да. стани на survival. О! Ако мога да удрям през теб, значи... Айде, добре. Айде. Айде. От тебе. Да, знам. Така. Ай, чакай, ма. А ти как мина? Така, както и ти. Но аз не минавам. Ми чакай, ма да я стига. Често няма нищо. Къде е често? Намерих един чест. Чакай, пиши нещо до него. It's not here. На български. Не е тук. Видя ли как ми се присмива тази мапа? It's not here. Много смешно. Много, много смешно. Не е тук. Аз знам къде. Намерим го. Да. Стига, бе. Чакай, как не го виждах. Не може да отидем. Сигурен ли си? Ти как го направиш? Скочих и го натиснах. Не знаеш ли? Айде да отиваме. Така. Стига да е. Книги не ни трябват. На вас, че няма да е в тия честове. Да, съм дето. Не е в тия честове. Трябва така. Това така ли си беше? Всичко си беше така. Да, знам къде. Дали? Да. Знаеш си, това е паркур някак. Хевен е най-добрия в ATR. О, я стига. Какво съм я? Не ли го? Не. Тък ми го отворих. Взе го дали. Не, тия лостове да не мислиш, че се това. Не, просто искам да закъса всичко. Но стига да е. Тук пак е паркур. Е, там горе. Загаси, моля. Чакай малко. Загаси ги. Не мога. Що? Що си клекнал? Не, защото отивам горе. Where is it? Стига, бе! Пак ни се подиграват. Къде е? Там ли? Пише ми над Аз ги намерих. Само погледни ето тук долу някъде беше. Кое? Един чест имаше. Не, няма чест.
Има отдолу, аз го намерих. Не виждаш ли? Зади аз го търся. Ама аз съм сложил копче. Ето, виж. Ей тука, минута ей тука. Стига, бе! Аз мислих, че на паркура. Мали, много в тебе. И какво това е последната врата, така ли? О май гад. Аз намерих ново. Ей там горе. Опа. Трябваше да изберем някакво друго, ама и това е готино. Но тук нещо ли стане? Ой, виж така. Виж тази овца. Дупашка. Виж ги отзад. Какво им са това, е? Какво са това, това? Каква е тази версия, бе, брат? Чакай, без да искам. Айде, идвай. Ей, тук има цяло ново. Взели го честа. Да. Айде, идвай. Взел съм го. Тук има невидими блокчета. Да, виж, тук има невидими блокчета. Няма. Имаш невидими блокчета. Това беше, защото има стълба там. Не. Искам да ти да покажа на зрителите ми. Ако имаме такива. И това беше от този клип, защото включихме. Що е това? Ама влизай. Значи... Хайде да става така. И за финал съм... Дай. А така. И за финал съм ви подготвил от мен точно едно много любимо нещо за мен. Забави си усет. Това! Да, знаех си, че го е направил. Виждане! Къде съм? Да, добре. Сега наистина. Виждане!